Едновременно с неконтакта, вторият начин за корекция на хормоналния фон са целите. Представяте ли си? Целите, мотивацията и изобщо изместването на вниманието ви само върху вашия собствен прекрасен живот. Само върху него. Върху създаването на нещо полезно, нещо необходимо за вас, върху творчеството, върху получаване на нови знания и така нататък. Когато откриете правилните цели, тези, които ви вдъхновяват, и правилната мотивация, хормоналният фон се променя напълно и за дълго време. Буквално настава изцеление. Успоредно с това се повишава и самочувствието. Волята се тренира, а качеството на живота така чудодейно се променя. С други думи, когато решим да прекъснем токсичните си отношения, то е необходимо с всички сили да заместваме болната, нездравословна, наркоманска зависимост с здравословен стремеж към спорт, към постижения, към реализацията на целите ни, към нещо, за което сме мечтали. И само така, в бъдеще, ще е възможно да се изградят здрави, адекватни, неадреналинови, качествени взаимоотношения.